Спортен клуб Пукано Каяк Бдин 77 развива дейността си на гребната база на град Видин. Там тренират близо 100 деца и младежи, разпределени в два клуба с нестопанска цел. Въпреки лошите условия и финансовите предизвикателства, състезателите на спортен клуб Дин 77 постигат редица спортни успехи. В нашия клуб децата са, нали, като има едно текучество, около 40 деца, без основните състезатели, които са, нали, тях не ги броя. Говорим за малките, които са постоянно тук на базата, защото големите са на лагери с националния отбор, на лагери в други градове, в други бази. Така че нашия клуб са толкова. В другия клуб също има около доста деца, мисля, че и там има около 40-50 деца. Това са едни 90 деца на град Видин, които ежедневно преминават през гребната база. Всички знаят, че състоянието на гребната база не е в най-доброто си състояние, въпреки усилията на общината. Ние имаме нужда от материална част, най-вече от материална част, която материална част, това са уреди за зимна подготовка, с което да подготвяме тия деца, да могат да бъдат конкурентно способни на всички деца в България, не само на България, и навън. За целта е в ход дарителска кампания за набиране на средства, с които ще бъдат закупени лодки, гребла и уреди за силови тренировки. Необходимата сума е 33 440 лева, като до момента са събрани едва 4000 лева. Кампанията се осъществява чрез българската платформа за благотворителност подкрепи.бг, а даренията ще допринесат пряко за подобряване на тренировъчната и състезателната дейност на двата клуба, за развитието и популяризирането на кану-каяка в България, както и за насърчаване на здравословния начин на живот и личностното развитие чрез членовете на клуба. С подкрепиме БГ, които така са ни сътрудници, са ни партньори, и се опитваме да съберем нужните ни средства, да закупиме оборудването, което да бъде, което ни е така наложително да го имаме и да го използваме. Всеки, който има възможност и, нали, сърце, и най-вече спортно сърце, нека да отдели час. Знам, че на всички е трудно, но колкото повече хора с малко средства помогнат, толкова по-бързо може да съберем тия пари за закупуване на това оборудване, което ни трябва за работата и за това децата да се чувстват комфортно и да могат да работят пълноценно през годината. Нека всички заедно да допринесем за подпомагането на децата, трениращи кану-каяк в родния ни град Видин, за закупуването на така необходимото им оборудване за тренировки. За даряване на средства и допълнителна информация е необходимо да отворите линка. Подкрепете настоящите и бъдещи шампиони по кану-каяк от спортен клуб Бдин 77.